Приятели, решихме да снимаме за вас клип в малко по-различен формат. Много се надяваме да ви хареса. Много сме благодарни за вашата подкрепа, харесване и коментари. А ако все още не сте се абонирали, задължително го направете. Приятно гледане! Здравейте, София Андреевна. А това какво е? Ето събрах бележниците за лошо поведение. И при вас ли се отличиха? И при вас ли се отличиха? Аз си мислех, че само при мен има такива проблеми. Във всяко училище има такива ученици. Така, миналия час писахме самостоятелна работа, с която оценки в дневника няма да поставям. Ти колко имаш? 5. А защо при мен е 4? Нали приписа от мен? Надявам се няма да ме издадеш. Леополд Арнолдович, защо на Саша е 5, на мен 4? Нали имаш еднакви работи? Трябва да мислиш със собствената си глава, а не да преписаш от съседа по чин. Ама той от мен приписа. И Дерски също от мен приписа. Дерски колко имаш? 5. Вие нормални ли сте? Подставена. Днес с вас ще разгледаме нова тема. Защо закъснявате, ученик? Ами ходих до столовата, но имаше голяма опашка и по пътя ми се вдигна температурата. После отидох до медпункта, а след това... Така, Александър, всичко ми е ясно. Дневника на масата и черна точка за часа. Ами аз дневника си го забравих вкъщи. Добре, тогава ще запиша черна точка в журнала. Взел съм го. Забравих, че съм го взел. Чудесно, ще запишем и в журнала, и в дневника. София Андреевна, ако нещо, той има 2 дневника. Направо сложете и в двата шертички. Ти нормален ли си? Закъсняващият. Стой, къде отиваш? Какво искаш? Къде намери тази кринджева раница? Майка ти ли я купи? Ти нормален ли си? Слушай, отдавна ми интересува нещо. Как това маци изобщо си говори с теб? Та ти си страшен като кон. Наташ, може ли по-добре с мен да тръгнеш? Ти какво искаш? Исках да питам, ти дебел ли си, тежък ли си или просто много ядеш? Дразнител. Интересно, дали ще мога да отслабна, ако бягам от проблемите? Замислен. Леополд Арнолдович, Александър преписва от мен. Може ли да го преместите, моля? За това уравнението има такъв вариант на отговор. София Андреевна, имате грешка в отговора. Това е неправилно. Тогава преминаваме към нова тема. Как към нова тема? Нали трябваше да пишем контрол днес? Ти луда ли си? Мотни, трябваше да се подготвиш. Ще пишем ли на двойни листове? Отличничката. Интересно. За какво ли си е мислил човекът, когато за първи път е доил крава? Интересно. Дали ще се побере в торбата на кенгуру? Орехов, написали си контролното? Не. А защо ловите мухи? Пишете. Интересно. Дали е била красива като млада? Представи си какво разбрах. Оказва се, че вчера Герман останал след часовете с Наташа. И заедно правили домашното, когато в класа нямало никого. И какво от това? Ти свой живот нямаш ли си, че се бъркаш в техния? Хора, за днес направихте ли домашното? Виждаш ли, казвам ти, че тук не всичко е чисто. А ти защо не успя да направиш домашното вчера след часовете? Клюкарката. А кой може да ми каже колко континента съществуват? Да речем... Александър. Как така не знаете колко континента има? Разучихте ли се да говорите? Или ви боли зъб? Добре, разбрах. Тогава ще отговаря... Орех. Вечно гладният. 5, 4, 3, 2, 1. Така, какво правите? Звънеците за учителя. А между часите за учениците. Хрономеристът. И какво да правя с вас? Да сложа черна точка за часа? Но София Андреевна, аз наистина всичко учих. Моля ви, не ми пишете лоша оценка в журнала. Моля ви се. Добре. Сядай, няма да пиша. Дерски на дъската. Но София Андреевна, ама аз наистина, ама моля ви. С мен такива игри не минават, ученико. Дневника бързо. Ревлето. Така, а сега да преминем към проверката на домашното. Александър? Ами вчера папагълът ми умря, бях в траур и не можех да си направя домашното. Но той умря преди 2 седмици. Как бързо лети времето, Александра Юрьевна. Добре, Герман. Ами аз не бях миналия час и не знаех какво е зададено. А да попиташ се учениците си? Ами нямах интернет вкъщи и на телефона също свършиха мегабайтите. Седмица? Добре. Наташа? Аз не съм го направила. И защо? Ами, не мога да ви кажа, това е тайна. Вие подигравате ли ми за всички? Александра Юрьевна, дори не опитвайте да ме питате. Разказвачите. София Андреевна, може ли да изляза? Къде? До тоалетна. Имате 1 минута. Леополд Арнолдович, може ли да изляза? Къде? Ами майка ми звъни. На лаптопа ли?
Излизай. Александра Юрьевна, може ли да изляза? Къде? Ами химикалката ми протече. Излизай. Бягащият час. Така, кой ще ми каже защо Тихият океан се нарича Тих? Може би защото рибите там не умеят да говорят. И така, кой ще ми каже какво са според вас биологични родители? Ами това е когато мама и тати са биолози. Кой ще ми каже с какво се различава многочлен от едночлен? Ами какво се различава? И там. Пълнат на класа. Герман, дай да препиша. Няма, трябваше вкъщи да учиш. Що се стискаш, дай да препишем. Няма, махай се. Дай да препиша, защо си такъв плъх? Саша и Дерски, няма да ви дам да препишете контролната, пишете си сами. Не разбрах, вие приписвате ли? Дерски и Александър, предайте работите. Плъхът. Загряването на въздуха, това е най-простото. Не разбирам, на последните чинове много ли ви е смешно? Извинете. Александър, стани бързо и ела при мен. Кажете ми, Александър, какво е загряването на въздуха? Ами то е загряване на въздуха. Той топли. Може ли да ми кажете нещо по същество? Ами той ще се хили. Така, Дерски, ставайте и двамата и излизате от класа. Халата ви, ученици. Така, днес ще изучаваме Северна Америка и нейните полезни изкопаеми. Темата е важна. Както обяснявах, определената яйцеклетка... Какво? Нали география имахме? Всъщност география беше вчера. Сериозно? Вечно играещият. Така, деца, днес часът приключи. Свободни сте. Леополд Търноводович, забравихте да дадете домашното. Ти глупачка ли се или се базикаш? Браво, Наталя. Записваме домашното. До носничката. Приятели, ако разпознавате себе си или своите съученици в този клип, пишете в коментарите. Не забравяйте да харесате и да коментирате. И задължително да се абонирате. Обичаме ви и чао на всички!